Здравейте, вие сте с студио КНСБ в нашата рубрика Гласът на експерта. С нас в днешното издание адвокат Николай Стоянов. Ники, добре дошъл отново в нашото студио. Благодаря. Днес решихме с теб да говорим за здравословни, безопасни условия на труд. Само, че ние като кажем здравословни и безопасни условия на труд, това си има предвид, може би, най-важното нещо в работата и въобще пребиваването на човек на работно място. Можеш ли съвсем накратичко да обясниш какво си има предвид, като се говори за здравословни и безопасни условия на труд? Давам си сметка какво те питам, колко наредби за това, но нали, така разговорно, ако може да го кажем на нашите членове. Да. На какво трябва да обръщат внимание, какво трябва да знаят в най-общ план, разбира се? Най-леко казано, здравословните безопасни условия на труд отговарят на следния въпрос. Вреден ли е труда за работника или служителя? Да, той е полезен. Той е полезен за неговата психика, за социалните фактори, тъй като той там, един работник или служител, комуникира, общува, нали, не случайно, нали, това е основен източник за неговия доход. Трудът е полезен. Ние тръгваме от там. Трудът е полезен, но трябва да погледнем и онази част, в която следва да преценим, че този труд може и за здравето, за здравето, той може да бъде вреден за здравето. Всеки един труд в една или друга степен е вреден за здравето. Може тази увреда да настъпи веднага и незабавно, може да настъпи напред във времето, може това нещо да се развие като болест в последствие в един продължителен период от време, но той ще настъпи рано или късно, ако не се вземат мерки. И тук всъщност целта на осигуряването на здравословни и безопасни условия на труд е именно да се оцени каква е вредата върху човешкото здраве и работодателя да вземе мерки. Това е най-общо казано. За вреда към здравето става въпрос физическото здраве? Физическо, психическо, защото можем да е монотонност на работата. Точно така, бърнаут и прочее. Разбира се, стрес и това е много популярно в момента. Нали, тук трябва да знаем, че нали, не става въпрос само за това дали е шумоизолирано, дали има шум, дали има недобро осветление, което да пречи, дали въздухът е запрашен или подобни неща, дали има някакви химически елементи, с които работиш. Става въпроси какво ти е бюрото, ергономията, как ти е разположен стола, как съответно ти е разположен екрана на компютъра. Защото и тук има много вредности, които се подценяват. Да. Включително работната стойка. Реално, сега трябва да кажем, дълго време си бил в Главна инспекция по труда и си работил пряко с инспекторите, които ходят на проверки. Може да ни кажеш, един инспектор, когато влиза на една проверка, какви са основните неща, които той проверява в съответното работно място, за да направим практико-приложен на този разговор? Ако трябва да погледна през очите на инспектора, през който съм гледал 16 години, това, което инспекцията по труда проверява в едно предприятие, можем да го разделим на две. Чисто проверки на работното място, за да се установи дали имаме физическо обезопасяване на работните места. Това е едното. И второто е по документи. Когато говорим за физическото обезопасяване, това означава след като с оценката на риска, която прави всеки един работодател, риска, т.е. оценява доколко е вреден труда за, грубо казано, или работното място за работника и служителя, дали е предприел съответните мерки. Да кажем, че това става въпрос на процес на обективни критерии. Точно така. А не някой да си мисли и да си каже, той тук седи, не му е вреден. Труда, значи не му е вреден. Има си, както каза, обективни критерии. Това си е наука. Това си е наука. Абсолютна наука, която е с страшно много нормативни актове, които са много подробно разписани. Да говорим за различни професии, че във всяка една професия има различни нормативни актове. Няма да отварям дума за строителството, за химическата индустрия и въобще няма сфера, в която да няма определени отделни актове
здравословни и безопасни условия на труд, които трябва да се спазват. Така че с това уточнение, че тази оценка на риска се прави не на база лично мнение на един или друг човек, на база обективни критерии. И не случайно в тази оценка на риска не участва само работодателя, службата по трудова медицина, в която има инженер, в която има медицинско лице със специалност трудова медицина. Във всяка една професия, всяка една длъжност, всяко едно работно място има риск. Има риск. Ние това трябва да го кажем. Да. След като работодателя идентифицира този риск, той трябва да вземе мерките, за да го минимизира или да го отстрани. Знаеш ли къде се виждат най-често реализацията на рисковете? Това са, тъй като ти знаеш, че аз от 20 години анализирам съдебната практика на Върховния касационен съд, чета всичко, което излезе. И там всъщност много ясно е посочено трудовите злополуки по какви причини, какъв механизъм се осъществяват. И всъщност там може да се види много ясно дали работодателя е осигурил здравословните и безопасни условия на труд или е въпрос на човешка грешка. И да ти кажа, имаме от всички видове професии в съдебната практика трудови злополуки, които категорично ни казват, че в много голяма степен трудовите злополуки се получават, знаеш ли къде? Там, където има подценяване. Там, където аз мога да ти давам пример, които са изключително интересни и всъщност злополуките настъпват изненадващо, без изобщо да си предполагал, че това може да се случи в един предходен момент. Така че тук въпросът е дали работодателя е подготвен, дали работника е подготвен за трудовата злополука, но има трудови злополуки, които са предвидими. Там, където трудовите злополуки са предвидими, не могат да се вземат мерки. Примерно, за работата на бюро. Един монитор може да ти отслаби зрението, ако ти не използваш предпазни очила или ако този монитор не е съобразен с условията. Ако няма предпазен екран, това се натрупва и очите в един момент зрението всъщност да ти се отслаби. Другото, което е при работа на бюро, това е стойката, която при неправилна стойка може да има и изкривяване в последствие. Климатика може да доведе много често до плексит на ръцете. Това са винаги в всяко на пръв поглед предприятия, в където няма рискове на пръв поглед, тези рискове съществуват. Да. Аз нещо, що те питах за дейността на инспекторите, защото както и в докладите на Главна инспекция по труда, така и в докладите на КНСБ, на първо място излизат, че най-много нарушения на трудовото законодателство в България има в сферата на здравословни и безопасни условия на труд. Тоест, когато инспекторите ходят на проверка на едно работно място, там констатират съответно нарушения в здравословни и безопасни условия на труд. Затова искам да те върна на тези проверки. С удоволствие може да влезем в детайли. Ти каза много така разграничи по документи и съответно на работното място. И съответно всичките неща. Дай да видим какво гледа инспектор. Примерно, сега влизаме в едно предприятие. Може да е шивашко предприятие, може да е с машини и съоръжения. Най-честото нарушение е това, което следят инспекторите по труда, дали машините са обезопасени с предпазните капаци и с предпазните средства на производителя. Защото голяма част от механичните злополуки, отрязване на пръсти, притискане на ръце и така нататък се осъществяват именно поради липса на предпазните детайли на машините. Това е едно от нещата, които се гледат основно, които се гледат от инспекторите по труда, наред и с хигиената вече на труда. Ти спомена също, гледа се осветеността, защото е много важно светлината да бъде подходяща, да няма смесица между изкуствена и естествена, защото уврежда зрението. Хората могат да направят сметка дали има смесица на светлина или всички тези трудни неща, които кажеш, или че слаба светлината или за да могат да дадат съответно сигнал. Примерно аз, ако бъда назначен в едно работно място, идват и шефа там те запознае, това ти е работно място, трябва да правиш първо, второ, трето, четвърто, ето тук, излизаш водна почивка, там сте санитарните положения, от 5 до 1 колко седи, кога си взимаш заплатата и така нататък. И аз сядам и последното нещо, което почвам да мисля, за съжаление, е дали добре ли ми е осветеността, има ли прахови частици, които пък аз не виждам, или по какъв начин, или просто трябва да стреля на посока, човека да каже, работното място не е добре защитено, искам инспекцията по труда да дойде и да констатира някакви неща, да даде предписания. Казвам ти механизмите и те са работещи. Поне там, където ние ходим по предприятията, се стремим да ги обясняваме тези неща и те да заработят, ако не са толкова ефективно. Във всяко едно предприятие има група по условия на труд или комитет по условия на труд, спрямо
размера на броя на работниците и служителите. Тези групи по условия на труд или комитети по условия на труд участват представители на работниците и служителите. Много често тези представители са точно синдикалните председатели или синдикалните членове в нашата организация, там където имаме съответно изградени синдикални организации. Ние провеждаме вече 2 години в някои големи предприятия в страната, където имаме синдикални членове, именно по тези теми. Групите по условия на труд. Да. Именно в тези групи по условията на труд, един работник или служител може да постави абсолютно всички тези въпроси, за които ти говориш. Ако той установи, че светлината му не е добра, не е достатъчно силна или е прекалено силна, че има смесица, че неговото място не е достатъчно ергономично, примерно лактите му са прекалено високо или прекалено ниско, или че работната му поза трябва да е свързана с навеждане, че когато ходи да си вземе материала, той трябва да кляка, може да му бъде доставена на материала на равна повърхност. Всички тези неща, нали, той може да ги сподели пред групата по условия на труд. Групата по условия на труд може да предложи на работодателя да преразглежда оценката на риска, да направи нови измервания на осветлението, нови измервания на микроклимата, което включва температура, скорост, движение на въздуха, което движението на въздуха е изключително вредно. Това означава ли, Ники, че при всеки, който на работно място, ако чувства някакъв дискомфорт, примерно от стола, или пък от бюрото, или пък от материя, че трябва да се навежда, има право да каже и на работодателя директно, или на синдикалния председател, или на представителя в групите и комитета по условия на труд, че това нещо му пречи на здравето, психическото, физическото, и да помоли за някаква реакция на база този дискомфорт или пък неговото... това не означава, че той мрънка, че по някакъв начин има законовото право да каже, и това е в интерес на работодателята, с което може да се оптимизира и работният процес и съответно качеството на извършената работа. Нали? Това е механизма, разбира се, това е пътя. Първо, работника или служителят трябва да е информиран, че той има право да изиска здравословни безопасни условия на труд. Ергономията също влиза и хигиената също влиза. Когато той установи, че някои от тези правила, законови правила не са спазени и те му пречат или му затрудняват неговата работа, той има механизма, с който да стигне до вземането на решения в негова полза. Механизма, както казахме, група по условия на труд, синдикална организация, работодател и така нататък, но този механизъм работи. Там, където наистина ние го наблюдаваме, той работи. Там, където не работи и го преоткриваме, ние правим така, че процесите да заработят, като направим обучението, като помагаме на групите по условията на труд, какво точно се иска от тях, какви точно действия да предприемат и какво точно да изискват и какво точно да обсъждат представителите на групите по условия на труд, за да не бъде едно фиктивно създаване на тези групи. Те наистина имат своя цел и тая цел в полза на работниците. Стига работниците да знаят това. Как се измерва шума в едно предприятие? Инспекторът ходи с някакви шумомери, някакви такива за съжаление, преди много години имаше лаборатории, но това говоря над 20 години, лаборатории към инспекциите по труда. Говоря много назад във времето, които в последствие се сляха в инспекцията по труда и към настоящия момент, за хубаво или за лошо, но по-скоро е за лошо, инспекцията по труда няма право да прави подобни измервания. Тоест, няма контролен орган, контролният орган, инспекцията по труда не може да направи измервания, с която да установи оценката на риска. Това го прави работодателя. Тоест, с трудовата медицина. С трудовата медицина и с акредитирани лаборатории, които имат право да правят тези измервания. Да, разбрахте. Така че искането се виждали най-често, когато влезе инспектор. Ходят с едни фазомери и по контактите, штрах по дупките там, слагат отверките и фазомерите. Какво е това? За какво го правят това? Вижте сега. Да не хване ток някой от работещите или... Да, това не съм го виждал, но щом някой го е казал, сигурно го е видял. Аз съм го виждал, аз съм ходил с инспектори. По принцип, това е задължението работодателя да обезопаси работните места срещу поражение от удар от електрически ток и от директен и индиректен допир до електрически ток. Това е те нареченото зануляване и заземяване. Измерва се импеданса на контура фаза за защитен проводник. Колкото и сложно да звучи, това е един вид гаранцията, че когато включиш контакта, няма ти даде на късо. Грубо казано, лаически. Така, но все пак това не трябва да се подценява, защото ако те върна назад във времето, има един случай в Черноморието, където на открит бар едно момче почина именно поради удар от ток. Именно поради тази причина, защото е нямало зануляване, няма и заземяване на контакти. Но това го прави отново лаборатория.
Да, и това Категорично. трябва да знаем, че това е престъпно действие. Категорично имаше и смъртен случай преди около 20 години от хладилна витрина в супермаркет. Това е също. Тоест, казвам ги тези примери, не за да плаша хората, да кажа, че тези неща не са измислени просто така, а тяхното неспазване може да доведе до смърт. Какво трябва да посъветваме хората най-общо в темата, която обсъждаме, не за здравословни и безопасни условия на труд? Като съвет. Като съвет, във връзка може с здравословните и безопасни условия на труд. Да. Ти, тъй като сваляме нивото да е много разбираемо, ти сам каза. Самия работник или служител трябва да почувства дали на него му е приятно и комфортно да работи. Да. В тази среда, в която му е осигурена от работодателя. И ако нещо не е както трябва, разбира се, да дава съответните сигнали. И ако установи, че работодателя не е изпълнил определени изисквания на закона, нали, това влияе на неговото здраве, просто да си ги потърси по реда, по който казахме. И тук всъщност е отново силата на КНСБ, на нашата мрежа, защото всеки един работник и служител до себе си най-малкото, което има председател на синдикална организация. Да, това е важно, което казваш, защото в много случаите, нали, айде с теб си говорим така, правната уредба така казва, пък трудовата медицина, пък инспекцията по труда, 10 по тези права, така нататък, но нали си представяш какво става в едно малка фирма някъде в някакво населено място, в прерията да кажеш, и отива Байван и казва на неговия работодател: шефе, тук виж, стола ми е скъсан, клати се и аз стоя настрани и ме боли кръста. Да. И нали се шефа какво му казва? Като не ти харесва, и изчезва от тук. Това е реалната обстановка, за съжаление. И какво правим в такива случаи? Трябва да се обръщаме веднага за съдействие съответно към синдикалните организации, синдикалните представители, които ще дадат най-точен съвет и съдействие относно това да се случи, защото той е в интерес на работодателя да оправи всички тези неща, защото търпи глоби. Глоби търпи, предписания трябва да изпълнява и съответно трябва да плаща глоби при една съответно. И другото, което е, когато осигурява здравословни и безопасни условия на труд, намалява заболеваемостта на работниците и служителите, което означава, че му спада липсата на работни часове. Дали ще се отрази негативно на здравословните и безопасни условия на труд, ако сега хората, които ни гледат, дадат по един лайк на това видео, последват ни канала в TikTok на КНСБ и последват страницата ни в Facebook. Аз мисля, че... нека да пробват и да видим дали ще се стресират. Колеги, важно е за нас тази подкрепа. Не е случайно всеки път я споменаваме, така че в всички тези наши канали ще разбирате повече за своите трудови права, ще следите различни дискусии относно синдикалната дейност и разбира се, може да давате коментари, мнения, препоръки на всичко това, което коментираме в това студио. Ники, какво сега? Аз малко стреснат, защото съм възпитан с фразата, че трудът краси човека, а то всъщност какво става? Трудът много често може да го разболее. Виж, не може всичко да е прекалено хубаво. Нали? Българите са казали: много хубаво не е на хубаво, така че труда наистина краси човека, но да бъдем внимателни, когато се украсяваме един вид. Да го кажем по този начин. Да внимаваме. Първо да сме здрави, защото за да сме красиви, трябва да сме здрави. Така художествено ще приключим този подкаст. Благодаря ви. Чао, Ники, до скоро. Надявам се пак да дойдеш при нас. Разбира се, с удоволствие. Супер, чао.